След няколко минути само ще имаме възможността да ги поздравим за решението им да свържат живота си и да създадат семейство. Замисляли ли сте се колко всъщност хора срещаме в съзнателния си живот? Но това, което е сигурно, е това, че в ден като днешният до нас застават само хората, на които истински разчитаме и почитаме. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving. Let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Този специален ден можете да изразите онова, което носите в сърцето си. То е изпълнено с очаквания за радост и щастие. До вас стои съвършеният партньор и вие сте готови за този съюз. Преди 3 години, когато светът затвори врати, една друга врата се отвори на две танцуващи сърца. Както вие знаете, в един танц не винаги стъпки се получават. Има препънки, случва се един да стъпи на криво. Затова аз ви пожелавам от все сърце, когато един стъпи на криво, вие да продължавате заедно, внимателно, да преминавате през всичко в една посока, в един ритъм и живот и здраве, да предадете това на едни нови Ивановчета. Нека брака ви да бъде благословен от Бога и да бъде много дълъг и много щастлив. Обичайте се, защото любовта е най-голяма. За мен любовта не е нещо, което намираш, а което те намира. На здраве за Петя и Марто, които се намериха. Ако булката победи, той ще й разрешава да му щипе бузите. Мартин, целунете своята булка!